Здравейте! Днеска е тема за готвене. За този случай ще ни помага Ачо, който го фана срам. Днеска ще правим принцеси. Така. За нужда ще ви трябва кайма, охладена кайма. може от народна кайма, нож и печка, където да изпечете принцесите. Или пък може на фурна. На фурна са много вкусни. Аз ги ям с шарена сол. Също и аз. И сега ще ви покажа как се прави. Трябва ви 2 хляба. Също. Да. И започвате да мазете. Трябва каймата да е нанесена плътно и с дебел слой, тънък слой да може да се изпече и после малко отгоре пак. Да. И филета навсякъде трябва да е покрита с кайма. Разбира се. Иначе ще стане Да. Някои хора предпочитат първо да си овкусяват каймата, пък други да я използват така. Да. Или пък направо в магазина. Да. Ние взимаме от магазина. Някои хора си я купуват и я овкусяват и така правят принцеси, но така е по-вкусно. Взимаме още кайма. Можете и да сложите и кашкавал, ако искате. Става също много вкусно, ама както казах на фурна стават прекрасни. Да. Нашето животинце се мръщи нещо. Той чихуахуа и е меме. Да, това говореше моя брат Ангел, който го фана срам, както казвам. Абе не мога фана срам да е закъсня. Аз се избях. Какви хора? Ето. Идеален самец. Така. Готово. И двете ги слагаме в... Така. Сега аз... Така. Сега те отиват да приготвят печката. Ето сега. Габи, покажи в кой се ще остави. Това е нашето село. Това е Ачо. Сега включваме... Имаме една специална печка за принцеси. И сега включваме я. Слагаме така принцесите. Ето и пъхаме вътре. Готово. И сега трябва само да изчака, че около 15-20 минути да са готови. Да. Защото и на фурна са така. Брати! И сега ще го пусна на пауза и после ще ви покажа когато са готови. За шарена сол. И сега много си вървим принцеси с студен чай или с кола. Аз предпочитам с студен чай. Ако искате, ви можете с каквото си искате, ама не предпочитаме това, защото по-вкусно е. Не газирано и не е опасно за... Понякога колата е опасно за организма. Не понякога. За сърцето е. Всъщност за сърцето не е опасно колата, защото има... И... На здраве! И сега трябва да изчакаме принцесите и ще ви ги покажем. Така, нашите принцеси са готови. И имаме
Габи, коя ще е? Това ми излага... Дай чай. Няма значение това. Така. Аз няма да ям, защото не съм гладен. И това са домашни принцеси. Аз ям вафа. Това моя брат ми обича толкова много принцеси, но аз ги обожавам. И мисля, че... Аз пък не. Така, и мисля, че и тя харесва принцеса. Да, дойде време на истината. Не го махай, че хората да не видят как е удобно. Много са мекички, защото още са топли. А са шарена зол? Пава! Още по-вкусни! Оле! Може пък отгоре да сложите люто, който обича люто. Аз горе да обожавам. Аз не. Не повече обичам принцеси. И аз повече принцеси обичам, колкото люто. Май, аз предпочитам лютото, отколкото принцесите. Ето вижте как изглеждат нашите принцеси. Изядените. Как ще? Да, вижте. Без вижте. First, then чай. Стават още по-вкусни. Очаквайте нови опити от нас за готвене. Да. Нали Габи? Нови опити. Нови опити за готвене. Изчаквай.